Отваряме ChatGPT и обърнете внимание, когато работим с ChatGPT, първо му даваме роля. И сега пишем, моля, а, влез в ролята или бъди опитен м, успехи, найема на, точно ми дефинирай, администратор в стоматологичен кабинет ли? Да, администратор. Мгм. По закон мисля, че се води рецепционист тази длъжност, но е по-скоро администратор, защото Мгм. Рецепционист. Така, първо, даваме му роля, да влезе в ролята на опитен специалист с успехи в найема на такова и такова. Сега, следващия момент. Каква ни е? Трябва да опишем ситуацията. Ние сме стоматологичен. Сега, да, колко места имаме, Марина? два стола, Добре, два работни. Нали това ме добре. питате? Да, Да. точно. Работни стола. Мгм, мгм, мгм. Колко работим на две смени, нали така? Да. Работим на две смени. Сега, тук нека да кажем нещо за нашата атмосфера. Каква е нашата приятелска атмосфера? Как, дайте. Работим дружно, Добре. в приятелска среда и атмосфера, както в екипа, така и с клиентите, нали така? Да, пациентите. Да. Да, така. Така. Желаем да растем и да се развиваме, да обслужваме а, все повече и повече пациенти, които да... Качествено изгрижа. Ето вижте сега. Добре, качествено изгрижа. Грижа, така, които да са доволни, да се връщат отново, значи, които да са доволни, да ни се доверяват, м, допълнителни услуги, да се връщат отново. Гледайте какво пиша. Виждате ли добре? Да, да, виждам. Понеже добавих продукти, не сме го казвали, аз така Да, чисто търговски разсъждава и да ни се доверяват относно да. предлаганите допълнителни услуги и продукти, да се връщат отново и да ни препоръчват. Има и един елемент да се връщат отново, защото това е дългосрочен процес. Т.е. тази година, следващата година, не знам как да го. Да, така. Да. Да се връщат отново. И какво беше тук? Се връщат отново, как да кажа,
По-скоро да ни се доверяват и във времето. Да, да. Не да само еднократно сега да си Добре, да се свършим връщам работата. отново, за да сме. Да, Да, да. добре. За да Да, сме заедно във времето. добре. И да ни препоръчат на близки, познати и колеги. Така, ето тук първо даваме му роля, второ описваме ситуацията каква е, и тук трябва да напишем, че за целта са ни необходими за целта са ни необходими нови колеги, запетая в случая администратор, рецепционист, и му даваме задача а, помогни в съставянето на предложение, обява за работа, на съставянето на максимално ефективно и сочно интересно предложение, обява за работа, което да намерим хора, така желаните хора, мгм, поделящи нашите ценности. Сега, обърнете внимание, в този случай най-важното е да проумеем, че когато работим с ChatGPT, е много важно да формираме максимално подробно, конкретно заданието. И не знам, тук може би инвестирахме в цялата работа 5-10 минути, не е толкова много, но това супер много помага, разбирате ли? Колкото повече, значи, конструкцията е проста. Ролята, описваме ситуацията, даваме му задачата. Нека сега да видим ChatGPT с неговата готовност. Ето какво ни пише. Разбира се. Ето ефективна и емоционално заредена обява за позицията администратор, рецепционен, така, така, така. Търсим сърцето на нашия кабинет. А, мгм. Локация, така, така, така. Кои сме ние? Какво ще правиш? Това си ти ако. Сега, за да не губим време, Марина, да я четем внимателно, аз ще ви я пратя на вас. Исках този механизъм да го видите. Ще имате и Да, записа, ще имате и резултата. Така, как да кандидатстваш? Сега нещо. А, а Обърнете внимание, Марина, тук има нещо много важно. А, Ето как приключва накрая. Тоест, тук няма нищо случайно. Виждате, тя направо е готова за това всичкото да се копира, да се направи супер пост. Обърнете внимание обаче. Вие до сега сте търсила на JobsBG, нали? да. Преди да стигнем до там. А, Не търсим просто служител, търсим човек, който вярва в нашето заедно. Ако усетите в сърцето си, че това място е за теб, чакаме те. Мгм. Сега, да, това последното е хубаво изречение. именно това искам да кажа, че ето как ChatGPT ви помага много при добре формиране. Сега, ако искаш да адаптирам тази обява, сега обаче обърнете внимание какво ще попитам. Моля, подредете по ефективност днес
трите предложени канала. Така в нашия случай. Сега, тук става въпрос за следното. Видяхте, че той го разглежда. Ето сега как. Да. Така, така. Защо е Ето, вижте номер едно. Това, което вие не ползвате всъщност. Фейсбук групите. Ами да, в група не съм публикувала. Публикувахме го на страницата фирмената, познати го репостнаха, имахме пост, но истината е, че оттам никой не намерихме. Но, А но как той не беше беше, написан? Стоп, не стоп. беше, Как беше написан е ами, много важно. не, не точно така. Така, сега аз мога да ви кажа, че аз разговарям с нашите хора, които идват при нас и знаете ли, те казват, че са впечатлени от начина на написване на обявата. Каза, разбрахме, че това не е стандартно място, че хората се грижат за това, че е мислено по въпроса. Разбирате ли? А не просто предлагам работа. Да, Ето, Джобс ви го дават и Инстаграм на трето място. Така че аз ви предлагам ето, групи, които в JobsBG, това може да го сложите на вашата страница и да го репоствате след това на други места. Но, да, Марина, обърнете внимание, в това няма да го правите вие, ще го предоставите на тези хора. Разбирате ли? да, Да, ето тук това е много важно. Така, така, така. Сега, ние когато с вас стигнем, ето тук виждате резюме, канал, предимства. Ето как. А, така. Ето го за Фейсбук го правим сега. Поста дори може да го помолим да ни направи да, и банера. банера, да, прави. Да, Въпреки, че аз открих, че някой път прави грешки и правописни, и предимно разбира се. правописни, когато прави банерите, така че не Разбира се. винаги можеш да го поснеш директно, но може да Вижте, е добра идея да си точно поработиш така. после малко Тук върху е него. важно, посоката, която ни дава, нали, да се развиваме. Да, Защото сега, понеже ние не сме минали все още с вас това, затова не вкарваме и ценностите, но да речем, тук същия скрипт ще използваме след няколко седмици, когато с вас минем през ценностите, като ги формираме за вашата компания, ще му кажем, ето с тези ценности ни помогни да намерим нашия. Сега, тук има нещо, колеги, което ето, тук и банер може да предложи. Сега, за да не вземаме потенциала му, може да направим нещо. Тук е много важно. Винаги на ChatGPT, понеже и е нещо, ще ви покажа две различни техники. Моля, така, погледни по-критично и предложи подобрена версия. Мгм. Ето го, той се съгласява с лекота да усъвършенства това, което е направил. Мгм. Ето, критичен анализ, така и ще ни даде подобрена версия. А, ето е Тоест, да не се хващаме на първия резултат, който ни даде, но да помислим как да го доработим. А, така, така, така. Имаме. Въпросът е, че всичко това се случва буквално за секунди и когато човек си поиграе за едни 10, 15, 20 минути, то след това тази обява може месеци наред да я използва и тя да му дава добър резултат. Повярвайте ми, с тази обява ще се отличите от повечето участници на пазара, т.е. повечето предлагащи работа. И тук е много важно, Марина, вие като собственик на бизнеса, това нещо да го осъзнаете, че всеки един нов човек, когато търсим, на това трябва да се отнесем отговорно, както е все едно даже в пъти повече, по-отговорно, както се отнасяме при търсенето на нов пациент във вашия случай. Клиент за вашия бизнес.
Добре, иска той. А, тук обърнете внимание сега. Моля, доработете м, използвайки и добавяйки ценностите, които помагат. Ние с вас това ще го разработим изцяло като отделна, ще имаме такава работна сесия, в която вие ще се разпишете ценностите, за да може да ги транслирате на хората, с които работите. Обаче сега ще използваме ценностите, които помагат на един екип а, мгм, да е сплотен, а, ефективен, а, ориентиран и постигащ целите, растящ и вдъхновяващ. Ващ, който като магнит привлича нови колеги и все повече пациенти. Добре, ето сега ще доработим в този ценностите. И когато тези ценности са тук, разбирате ли, това, което сме си го говорили, че ето, доверие, отговорност, яснота, комуникация, професионализъм без арогантност, детайлите, ето всичките тези неща, вече вие виждате, че човек като ги прочете тези неща, сега, това е първата му среща, говорим за вашите нови хора, първата му среща с вас. И вие може да дадете и на Пламена, и на Елизабет ли беше това момиче новото, което ще дойде днес, може да им дадете тази обява, да им кажете, колеги, моля ви, прочетете какво още бихте допълнили вие. Разбирате ли, ако те имат някаква ценност, която виждат у вас, но не е тук, спокойно може да я допишете така. Мгм. Така, окей, Добре. имаме го това. Ето, затова имаме нужда от теб очакваме, а ние ти даваме, така, не кандидатствай, ако търсиш нещо временно, докато се ориентираш, очакваш да минеш между капките, работата с хора сте натоварва вместо да те зарежда. Ето, виждаш ли, виждате ли, не кандидатствай. Това е. Така. Усмихната снимка, ето тук CV, усмихната снимка и така нататък. Тоест, за да може да създадете още с допира на човека с вас, вие да създавате такава динамична така. Ето, имаме ги всичките тези неща. А, Добре. Сега, това вече чисто технически вие може да си го продължите. Да.